Как намирате една жена за по-сексапилна? Когато е с къса пола или когато е с прилепнал панталон? Когато с къса пола. С къса пола направо се възбужда човек. Това е страшна работа. Ама ние в кръвта ни е това. И винаги като минавам с колата на всяка една пибиткам, разбираш ли? И тук имам много приятелки, по 6-7 ги качвам в колите. И аз им казвам, всички, не всички има, навчера купих на една анцук. Тя иска анцук, аз си викам, нали, за къса плана, тя вика още рано, още не е времето. Но по принцип, друго си е кръчето да е вънка, разбираш ли? Само заради кръчето? Кръчето, той... По-лесният достъп? Всъщност да. Кое също да? Кръчето, като е по-лесният достъп. Нали, като сяда в колата и уж говорим, и уж аз се заблудих и обхванах кръчето. И това е. И даже пилето оде и кръчето, и аз винаги викам на момичето, това кръче, какво става тук? Виждам и са на грил.